Предстои ти бал и не искаш костюмът да ти стои като на охранител в мола. Спокойно. Ето за какво да гледаш, когато си избираш костюм за бала. Раменете трябва да са точни. Тук не правиш компромис. По-широки ще те направят да изглеждаш като чичо, а тесните изобщо няма да са ти удобни. Дължината на ръкавите трябва да ти стига до длънта и ризата да се показва 1 до 2,5 см. По-дълги – не. По-къси – също не. Талията да пасва точно, не да е стегната по тялото ти, сякаш сме опаковали кремвирш, или да е широка като чувал. Дължината на сакото за официално облекло до края на ципа на панталона и да ти покрива задните части. За по-италиански и младежки вид можеш и до средата на ципа на панталона, но по-късо не. Панталонът да пасва в талията без колан, иначе ще се нагъне и стои много неприятно. А дължината я съобрази с обувките. Ако не искаш да се луташ сам по магазините и да губиш време, заповядай в Фабрика Успех MTM. Ще се погрижим да си истинска звезда на бала и ще ушием костюма специално за теб. А до 30 април можеш да се възползваш и от безплатна риза към всеки един костюм. Побързай, защото часовете ни вече се запълват.